Добро утро, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Фрединка. Фреди отново е при мен. 10.23 и е предпоследният ден на влогмас. Сега е 11 часа и слава богу, нашите се изнесаха на кънги. Аз обаче не отидех, защото аз хиново ми се спеше и реших, че просто ще спам. И Фреди пак ми яде чорапите. Да. И затова сега сме свободни за 2 часа, т.е. вече 1, защото кънките бяха от 10. Имаме 1 час свобода и спокойствие. Така, отиваме да хапваме. Да, Фредико. Днеска, между другото, лицето ми е много подобрено, искам да ви кажа. Вчера си говорихме за това лице и то днеска са... по-успокои са. Така, знаете ли какво ще ядем днес? А, познайте от 3 пъти. Ще пием кафе и ще ядем... да. Най-важното е, че ще пием кафе. Другото не е важно. Сега ще си сложа кафенцето и Михайла ми е купила ябълков щрудел. Така че днес сме уредени. Да, искам да си почеша окото, обаче ме е страх. Ще си махна мигли. Съм рушил. Днеска ще си направим такъв спа дей за лицето. Ще си направя маски. Е, сега като хапна и трябва и без това да си подреждам стаята, ще си направя пачове, маски и така нататък. Всичко, което сме... Не всичко, имам преди някакви неща, които сме спечелили от гива... Уф, господи, какво говоря. Някакви неща, които сме отворили от календарите. И да... Така, хапнахме с Фрединко, до. Фрединко е тук. Голим Фреди. До. Така, сега ще отворим календарите, защото може да ни се падне нещо отново бьюти, такова маска или нещо. Така че, да ги отворим. И след това ще си правим спа дей. Днеска е предпоследния ден и нямам търпение вече честно да ви кажа да изхвърля тези кутии от стаята, защото ми вземат адски ново място. И започваме с календарът на Нивей, ден 23, ето тук горе. Това е бьюти... бьюти бомбичка. Това е бьюти блендер. Да, Фредка, бьюти блендер че ли е това? О, той как ги обича. Да, Фрединка, бьюти блендер че. Кутийка. Designed with care. Пише на него. Розов е. Сега ще го видим колко е мекичък, твърд. О, много е твърд. Ще видим като се намокри дали ще е по-добре. Но аз за сега имам на Real Techniques, така че този ще си го пазя. Добре. Готин е. Изглежда готин. На Nivea не съм използвала. Аз не знам даже дали се продават. Продават ли съм? Мисля, че се продават. Но не съм използвала, така че... Добре, ще го пробвам, ще го пробвам. Продължаваме с Sensei. Къде ми е телефона? Нещо да побрам чатко. Инстаграм. Добре, как си ден? Ден 23 тук е... А, ето го. Предполагам, че ще е гривна, тъй като е нещо доста голямо. Да, гривна е и е същата като пръстен, на който... печелихме вчера. Ето така изглежда. От гривните не мога да се оплача. Имам вече цял сет и много ги харесвам. Наистина адски много ме кефят вече. Ето. И тази се мачва с пръстена. Това е много готино. Кой толкова ми пиши? Така. Trend it up. 23. 23. Виждам 24. О, 23 не го... А, ето го е тук. Нещо дълго, може би ще е молив. Защото е доста дълго. Да, познах. Това е молив за устни. Ало! Само ногата останах да си чупя. Добре, този календар е адски раздръфан. Момичето няма очи тук, но няма нищо. 24 е тук долу. Да си знаем за после, да. Да, добро, който чака да ни падне върху този календар. До. Колко е стресна цена, не знам.
Да, добро кученце. Моливате Ultra Smoky Lip Liner в цвят 030. Много яко! Цвета е много хубав. Цвета е доста готин. Аз понякога си слагам и молив само. Между другото, моливите на Trend Up са много меки. Всичките, които спечелихме, са адски мекички и адски готини и много ми харесват. Къде тръгна бе, како? Добре, айди. Така, Balea 23 е ето тук. Добре, защо такава голяма опаковка за това? Как ти иде? Това е отново сапунче, което бяхме спечелили преди време. Обаче този път е във формата на елхичка, миналия път беше снежинка. Този път е елхичка и на гърба му пише Balea. Не мога да помириша на какво мирише. И не пише. Елхичка, како елхичка? Харесва ли ти елхичката? Харесва ти? Я да видим къде ти е играчката. Големият календар! Чакайте, че календарите падат върху Фреди. Така, ден 23 е ето тук. И отново имаме от Tomorrow Labs крем. Този път отново е фейс крем, обаче е за overnight, т.е. нощен крем. Така, този е нощен крем този път. Както знаете, имаме още два такива, но с различна функция са всички. Това е много готино, че пускат по няколко неща, за да може да видиш. Пак не мири. А, не, мирише. Мирише на роза. Български роза. Така. Последният календар на Дъглас Маничкият. Който все още мирише и все още имам надежда, че ще има нещо на Homespa вътре. Ако не е днес, ще е утре. То няма кога иначе. Ден 23 ето тук. Нещо голямо е. Така, това е Hair Brilliant Color Protecting Mask. Това е маска за коса, за боядисана коса. Ха, бинго! Моята каква е боядисана? Значи, да се молим, че утре имаме нещо от Homespa. Защото ако нямаме, не знам защо календараш мирише, ако нямаме утре Homespa, значи самият календар мирише много и ще го сложа тук като ароматизатор, защото ми мирисва цялата стая. Ето така изглежда маската. Да, Фредико, тук е Фрединка долу. Тя е за еднократна употреба. Sulfat free. Така, аз имам една такава, която още не съм използвала. Която е Intensive Mask. Тя беше за суха кожа, за суха коса и за увредена, а пък тази за боядисана, така че и двете ще ги пробвам. Изглеждат ми готини и двете. Не съм ги пробвала, така че не знаю. Не съм пробвала тяхните маски, така че... Добре. Така, днеска имаме маска за коса. Имаме Beauty Blender, имаме гривничка, имаме молив за устни, нюд оттенък матов, имаме нощен крем и имаме сапунче на Balea. Слагаме всичките неща вътре в кошницата и сега да си изберем какво ще правим с лицето ми. Тъй като, както знаете, събирам всичките неща от календарите до тук. Да, и тази кошница се напълни много. Въпреки, че половината неща ги дадах в онази кутия. Все пак, да, Фрединко, доколко мъненко мое златно кученце. Ето, това погаля. Сега, чакайте това да го изкара. Така, имам пачове на Douglas за очи. Еднички са вътре. Мисля да ги използвам, тъй като много харесвам линията им Aqua Focus. И мисля да ги използвам. Косата си е мих, така че няма да си правя маска за коса. Също така имаме на Nivea Bye Bye Dry Skin за суха кожа две маски, които се мажат. Мисля да използвам едната, тъй като вчера, както знаете, вчера, който гледа влога, ви споделих, че кожата ми е доста суха.
духа, затова мисля да си направя и маска. И няма да е лошо да си направим и една sheet mask, след като сме използвали сме други неща върху кожата. Не е лошо да се направи и sheet mask, но нямам sheet mask в този календар, в нещата от календарите, затова ще използвам моя. Сега ще ви покажа какви имам. Тъй като аз съм голям колекционер, аз съм голям фен на маските. Имам супер много, супер различни маски. Чакай сега, че Заира ми звъни. Най-голям фен съм на маските на Балея, тъй като те са евтини, хубави и съм адски доволна от тях. Имам сигурно цяла купчина, тук сега ще ви покажа всичките маски на Балея. Винаги ги подарявам, супер готини са. Те са, повечето са peel off, нали, такива, дето се мият след това или се белят. Винаги вървят ето така по две. Да, много ти е интересно, знам. Винаги вървят ето така по две. Примерно тази е нощна, тази е peel off, просто почистваща маска. Тази е с мед и мляко. Има някои, които още не съм използвала, както виждате, седят ми просто за всеки случай. Винаги имам маски. Тази също е много хубава. Тази съм я използвала няколко пъти, я купувам вече. Тази с белия шоколад, която не знам защо, не знаем защо е разделена. Тази с белия шоколад е много хубава също. Общо взето маските на Балея и както виждате, ето примерно тези са използвани поведнъж. Смисъл горната част съм използвала, долните остават и е супер удобно, защото са много компактни, много готини. Като цяло маските на Балея са най-хубавите маски, които съм използвала някога. Също така използвам, както ви казах един път, глинената маска на Sephora. И тези на Deva, те вървяха в комплект 4 и ми е останала само тази Pure Clay. Когато също съм доволна и от тях. Много хубави маски. Като цяло в другерите можете да намерите някакви много готини маски. Не е задължително да си купувате някакви скъпи и така нататък. И в другерите има готини. А пък за sheet masks си поръчах от Pink Panda. Си поръчах ето тези три маски на... те вече не са три, те вече са две. Имаше тук синя. Те са на Friends. Поръчах си ги просто заради опаковката. И те вече са sheet masks. Едната беше с... Чакайте сега. Значи тази жълтата е с авокадо, тази е с кукумбер. А аз използвах тази с зелен чай. И също така си взех отново от Food Panda. Ето тези маски, които са на... принцесите на Дисни рано, но просто ми харесаха, самата опаковка е готина и ми хареса действията им. В смисъл, нали, прочетаха за какво са всяка маска, много готино се отваря. Ето този, ето този начин. Аз съм използвала Ariel, бяха 4 принцеси. Снежанка е с ябълка. Мисля да си направим тази на Аврора. Както знаете, за да си предпазим косата, използваме такива ленти. Тази ми е любимата, имам две прасенца на нея. Така, аз обожавам такива ленти, имам няколко и много искам още, защото са много готини. Прибираме цялата коса. Сега, докато ми съхнат маските, ще си подреда стаята, тъй като е кочина отново. То кога не е кочина? Ето така, между другото, да, лицето ми е много бетър. Ето така изглеждат. Как ще ги отлипа една от друга? И те почти не се виждат. Това е добре. Има някои деца много готини такива като желе. Тези са по-скоро като лепенки. Това го махаме. Това е просто лище такова гумено, което да, да ги държи една за друга. Един вид. Чайте, че си омазах цялото огледалце на Friends. Между другото, то също от Pink Panda. Така, след като сме сложили... Опа, чакайте. След като сме сложили пачовете, направих си слънчево зайче, започваме да слагаме маската. Чакайте да ги разделя. И просто взимам и размазвам. Опи. Няма нищо, ако застегнем пача, нищо няма да стане. Реално тя е като крем. Окей. Okay.
Ами, усещам я точно като крем, защото реално, да, тя трябва да ми подхрани кожата, за да не е толкова суха. Реално логично да е. Да. Много обичам да си правя маски, това ми е едно от любимите неща, нали, като грижа за кожата. Защото много отпуска и така нататък. Все едно си слагам крем в огромни, огромни количества. В момента така се чувствам. Нещо такова. Изглежда уникално. Си двете рукца тук на главата. Така, сега, докато чакам маската ми да изсъхне, малко ще вайпвам на музика и ще си подреждам стаята, защото има доста за подреждане. Така че да. Много е мекичка тази маска. Направо се напипам някакъв велур. Тъй като маската ми направи лицето уникално, реших да не си слагам шит, ще си направя до вечера. Сега ще се гримирам, защото с Зира отиваме на шопинг и да, и косата ми все още се държи, което е вау. Да, все още се гримирам. Ай, ти къде съм? Хай! Здрасти! Здрасти на всички! Аз помагам, тя прави торта, аз помагам и пълня макарони. Знаете ли, че това всъщност е работа на декоратор, аз това не го знаех. Но да, пълни макарони, сега ще ви покажа как се прави. Не че много добре знам как се прави, защото го правя от 2 минути, но това е друга тема. Първо ни трябва да го правите с пусната коса, но магия е магия. Нали? Да, обръщате ги, те са в едни гумени формички, обръщате ги и ги пълним с варен крем, който е смесен с... чем? С чем? Варен шоколадов крем. Той е просто варен шоколадов крем, да. И сега взимаме поша. Много вкусна. Да, много са вкусни между другото. И натискаме хубаво. Влогмас ден 23. Маги прави френски макарони. Марти! Ето и. Значи направили сме крема. И сега слагаме отгоре с втората част на макарона и ги отделяме ето тук. Тук са готовите вече. И правим така. Да, не ме бутай. Какво правиш сега? Да кажа нещо искам. Най-вероятно ще ги изяде преди да ги направи, но... Няма да ги ям, защото Заира ще ме набия, ако ги изям. това беше моята началник. Тя ми е началник. Това е Марти, тя ми е началник. Когато бачкам като барманка. Тя ми е началник. И красиво и лежерно правим макароните. Не, кой знае колко трудно като се... като гледам, просто е бавно. И така, приятели, с Заира отиваме. Кога отиваме? Последния ден отиваме да купуваме подаръци. Внимателно, ние машим не здесь. Отиваме да купуваме подаръци в последния момент, както винаги. Що това сме ние? Що ти делаете? Кто? Это женщина. Хочешь приехать? Мне как будто... Паркуйте на мое место, коза! Ха! Коза! А, я в другом месте. Можно я это засуну потом в влог? Ты что, сняла это? Да! Круто! Заира обзывается тут. Да, отиваме на центъра. Мама ми каза, че там има адски много хора в момента, но затова няма значение за нас. Ние отиваме все пак на центъра, за да купим подаръци. Защото ние сме хматки, които купуват подаръците в последния момент. Да, последния момент. Последния момент. Здравейте, приятели! Току-що се прибрах и в момента е 7:30. Днеска беше толкова импулсивен ден, толкова много бързаница. Тия подаръци, честно ви казвам, направо обожавам Коледа, обаче едновременно не я харесвам, защото тая цялата суетня с тия подаръци... Not my type! И си губи гласа, идеално. Фредка тук седим и си играем с него. Малко да му обърна и на него внимание все пак. И сега сядам да обработвам влога. Къде тръгна, нали си играхме?
Къде отиваш? Ела тук! Фред! Куче! Собака! Ще се видим след малко. Готова съм с влога. Имам да опаковам подаръците, които купих днес. Имам, да, няколко подаръка, които отново няма как да ви покажа. И общо взето готови сме. След това ще вечерям. Днеска Миша има приятелка на гости, която ще спи в нас. И утре ще е весел ден. Утре цял ден ще се готвим. Ще има влог. Cook with Maggie. Не, ще си направя поредица в канала Взриви кухнята с Маги. Пишете ми долу в коментарите, искате ли така поредица от 2021 да почнем да правим всеки месец по едно видео, където Маги готви. Добре, както и да е, надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, поставете палец нагоре, абонирайте се за каналът ми и не забравяйте да последвате инстаграмът ми, защото там пускам лайфове и тези, които вчера гледаха лайфа ми, знаят. Харей! Така че ще се видим утре! Утре е последният влог!